през 2007 година номера на НДСВ. Новото движение Симеон II е най-успешният опит за модернизация на родината ни. Това ви прилича на кадър от филма «Атаката на клонираните светулки». Като на миналите избори НДСВ едва не ги удари тока, на тези синята коалиция едва не литна. Кадри на БНТ1. Важно е всички да гласуваме, защото комунистите няма да си отидат сами, каза се председателят на синята коалиция Мартин Димитров. Доста въздух под налягане има в тази зала, Рачков. Да си припомним друг познат предизборен номер. Номерът на Бойко Борисов беше с заглавие «Екшън, динамика и драматични обрати». Еврокол България. Много ги е страх, много са уплашени. За да стигне Ахмед Доган да пред студенти да ме нарече мухлю. Преди няколко дни значи, че си стървал нервите. Е, сега бате Бойко се е досал. Трябва да му кажа, че определението мухлю е лече лично и е мъжко. И ако има куражеца, да ми го каже, когато е близко до мен. Орел ли е, сокол ли е, ястреб ли е, такова фъркане ще падне, че просто... Просто... Сокол Сурис! Орел ли е, сокол ли е, ястреб ли е, такова фъркане ще падне, че просто... Съветвам го да не се доближава никога близко до мен. Господин Доган, ако видите Бойко Борисов, моля, преминете на отсрещния тротуар. Да не стане беля! Нали. А, не фъркай си! Шо не фъркаш? Аре, фъркай, Пилшаро, сега, фъркай, фъркай! Шо не фъркаш?